И здравейте хора, както знаете, аз съм AltQueen.bg и ние ще правим една толмука в сервърът MagmaCraft. Толмуката ще се състои от 3 участника. Първият ни, които ще спечелят, първият ни участник, който ще спечели Kit Kronos. Ето го и него. Вторият ни участник ще спечели Kit Olympian, който ще победи естествено. С меч от MVP Magma, защото нямах меча на Kit Olympian. И третият ни победител ще спечели Kit Spartan. Ето го и него. Съжалявам, с 2 книги Protection 3 и Sharpness 3. За да се запишете за томбулката, трябва да напишете долу в коментарите запис, скайпа ви, както направи скайпа ми е martin.batueno и името ви в играта, името ви в сервера, по-точно както моя AltQueen.bg, сега няма нужда да опиша. И ако се чуете и да лайкнете клипа, ако се чуете този е Pro Killer, просто не го знам защо е с такъв ник, пък този е ник и добре хора няма значение, и добре хора това ми се отклипът, мисля, че разбрахте какво ли. Забравя да кажа, че томбулката ще се тегне на 150 сабскрайбъра и надявам се бързо да ги съберем. И добре хора, това ми се отклипът, надявам се да ви е харесал и чао! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.